Казва без да спира, разбрах, че това е той. Тежък дърводелец, нищо нямам общо с това. Бил съм 2 пъти на балет, знам за лебедове, за орехомелачката. Непрекъснато приказва, чак аз забравям за какво съм дошла. Да се съблича гол? Не. Нали няма нужда от такова коломаска? Защото съм много космат. Аз съм левичар. Аз също няма значение това. С коя ръка пишете? С дясната пише. Приказай по-малко, защото иначе работата не върви. Аз не мога да разбера как... Аз питам само да се интересувам. Ей, там много не стол бях. Как обещах това нещо, кажете ми? Айде, работа. Да, не се отказвам. Аз ще бъда номер 1. Раз. Кой е балетист номер 1 на България? Раз. Според мен по-скоро можеш да се научиш да караш самолет, както му казах на него, отколкото да танцуваш добре балет. Това ще бъде големия бум във вашата кариера. Щом това дърводелец научихте. Добре. Усмивка, напрежение няма. Пускаме раменете, изпълваме гърдите напред, ръцете на кръста. 1, 2. Искам като правя нещо да има някакъв смисъл. И много ми се иска VIP Dance и Нова телевизия да постави каузата на една много сърдечна, много искана фундация. В помощ на децата, които са останали без родители, които са останали в домовете за сираци. Да успеем да направим максимално достъпно за хората осиновяването, тъй като не могат всички деца да бъдат осиновени, условията, начинът на живот в тези домове да бъде по-близък до семейния. Лошото е, че всяко от тези деца чака мига, в който леничката ще отиде да го вземе от леглото. То се събужда и ако една леничка отговаря за 8 деца, 8-то дете чака най-много. То чака своя ред. Децата не трябва да чакат. Децата имат нужда от любов. Дами и господа, посрещнете премиер балетиста на VIP Dance Тити Папазов. Това ли беше? Чакай, не можеш да... Дори и ти не можеш да говориш без микрофон. Това ли беше? Кое? Това беше началото. Трябва да обясним, защото част зрителите вероятно ще бъдат разочаровани, така че кратко изпълнение. Не се Аби, той ще обясни. Ти сега нали се ви каза, като дойде... Сядаме. Седнете си. Продуцента нямам тук слушалка в ушите. Удължаваме с 7 минути времето. Само 7? Ще се събера. Уважаема госпожо кмет, уважаеми жури... Чакай, рано е! Чакай, не е кмет още, бе! Само вие не знаете. Мила мамо, това е перука, не се притеснявай. Ще си дойде вкъщи нормален. Съпругата ми, прости ми. Госпожо Илиева, за един ден научих толкова. Ето така, нали, преше правилно в пръстите, така. Сега, ще използвам възможността, че тук има един много сериозен политик в журито. И ти стоиш сериозно така. Все пак това е Чайковски. Да. Нещо, което е много важно, което повечето политици, да не кажем всичките, изключая присъстващите, трябва да научат в живота си, че това е най-важното за тях.
Ако нямаш възможност да изпълниш дадено обещание, в твоите възможности да не го даваш. Преди една седмица там от това бялото столче казах, че ще танцувам Чайковски. И като съм глупав, какво да правя? Те танцуваха добре, Симона и момчетата. Първи, аз трябва да си изпълня обещанието. Искам да покана политиците да им покажа, че когато обещаеш нещо, трябва да го изпълняваш. Затова в кампанията, тук вашия случай е по-различен. Вие вече сте стане кмет. Не е станал кмет, станал е министър на образованието. Ще стане, може би, кмет, но може би не стане. Аз се мернах политиката и избягах. Сега тук Маша Илия ми вика вчера, викам, добре, като се изтренирам, ти си прима преди аз къв ставам. И тя е като премиер. Викам, мали, ако чуе Бойко, пак ще имаме проблеми. Сега ще прекъсна, защото ти си изключително речовит, много магнетичен, но хората не разбират. Каква е целта на това, което се случи тук и каква е целта на това, което казваш? Сега ще ви кажа едно по-начало. Какво предстои? Аз съм спортист. Трябва да се подредиш, да. Аз ви там четете по машината. Да, сега ти няма да четеш. Затова кажи какво се случи тук и какво очакваме да се случи след 3 седмици. Пречиш ми тук да взимаш много от енергията. Сега, там като стана това със столчето и първи, почвам да си мисля какво трябва да правя. Чайковски, това не е да кажеш някой чалготека, нещо да се завъртиш тук да го скочиш. Чайковски все пак, викам, като ще е Чайковски, ще трябва да бъде и Маша Илиева. Ало, може ли? Може. Обаче, господа, аз съм ненадарен. В смисъл, максимално се скрих тук. Ти моля ти се. Не да късне, че имате, че мисълта правилно. Не, тя никога... Ще трябва да се подготвя. И помолих организаторите, за което съм ви благодарен, и журито, благодарен съм ви, аз ще се появя на 29-ти. Сега Маша Илиева, все едно да дойда аз, да дойде майка Джордан, иска да играе в моят отбор. Чакай, подготви се първо малко. Тоест, ти сега само даде нещо като промо, а на 29-ти ще танцуваш истинското си съчетание, така ли? Вчера учих. Едно... Да, това го разбрахме. Значи ще извадим есенцията. Тук сега направихме промо, а на 29 ще покажеш на политиците, че човек като обещае нещо, трябва да го изпълни. И ще дойдеш тук, и ще танцуваш, и ще покажеш пред цяла България, че всъщност ти ще дадеш всичко от себе си, за да изпълниш своето обещание. Аз ви обещавам на целия български народ, че ще се старая. Каква е каузата ти? Каква е каузата ти? Понеже аз съм дърводелец. Така не можех и да пея, ама станах първи, защото имаше кауза. И беше много лесно копи-пейст да препишем оттам. Имах идея преди години, то вече не е от обществена тайна, случи се там събития в нашия живот. Осинови дете. Да. И тогава, борейки се с реалността, с това, което се случва в нашата държава, си обещах, че искам някой ден, както аз съм успял от Тити Папазов, за 31 дена да събера цяла България, да върна комисията, бяха на почивка, благодаря на всички жени, които искам да кажа, че всичко е станало само от голямата им душа и сърце. И да успеем да спасиме това дете. От тогава се е родила тая идея, по някакъв начин, това наше общество, да се опитаме, много са малко нещата в нашия живот, които могат да ни направят всички да бъдем заедно. Музиката, спорта са тези, които обединяват и добрината. Българин е добър човек, той е добронамерен, проблема къде е? В тежкото ежедневие се озлобяваме, трудности, които трябва да преодоляваме, ни променят менталитета, който и без това не е малко балкански. Искам да използвам максимално, защото вашето предаване е пика в момента в телевизиите. На 29 ще бъде over the максимум. Искаме се на този ден, ясно е, че аз каквото и да правя, нито мога да си изправя краката, нито ще става някой балетист. Това е ясно. Но ще разчитам на каузата, за която искам да се бориме и да направим нещо. Значи от някъде трябва да се тръгне. Трябва да има, във всяко нещо трябва да има някъде да тръгне, да има катализатор. И понеже чух много сърдечни